може би ще доведат до пренареждането на света и най-вече до формирането на новите блокове. Защото Украйна, Тайван, Близкия изток, Западното полукълбо, което е част от доктрината Монро 2.0, постулатите на Тръмп, както ги наричат. Всичко това са процеси, които ние ще продължим да следим. Те не се случват, скъпи зрители, защото много пъти вие виждате, че навързваме събитията, преповтаряме стари събития, анализираме, отбелязваме факти, хронологически ги подреждаме. Всичко това са дребни детайли, но когато след година-две навържем голямата картина, погледнем, върнем се назад към историята, ние ще видим какви огромни промени са настъпили. И ако се замислим за една-две години колко неща се промениха, колко събития се случиха пред очите ни, ние ще бъдем наистина изненадани. А един ден историците, моите колеги, след години, когато тези събития приключат, те ще ги погледат по един по-различен ъгъл, ще разгледат документите, архивите, това, което е останало и може би ще кръстят тази епоха по такъв начин, който не може да си представим. Това име няма да го знаем как ще бъде. Дали ще бъде епоха на интеррегнум, на преход. Всичко това са въпроси, на които ще се мъчим да си отговорим в следващите наши предавания. Благодаря ви. Продължаваме да следим световните събития. Скъпи българи, правим това видео, защото темата е изключително важна. Отново има огромно разделение. Както на 9 май, това, което видяхте, че някой се опитва да присвои тази дата, а тя трябва да се празнува с уважение към победата над хитлерофашизма, който днес се вихри в цяла Европа и ние го виждаме като диктатура на малцинствата с обратен знак, като розов фашизъм. Сега в момента, днес, когато записваме това видео, аз поне бях свидетел на едно разделение в нашия патриотичен лагер. Социалният консерватизъм, патриотизма бяха подложени на поредното разделение. Днес, когато записваме това видео, 14 май, пред Столична община, което е похвално, имаше 2 протеста. Не един, а 2 протеста. Отново разделение. И всеки твърдеше, че правото и истината е на негова страна. Истината е на страната на българският народ. Защото събитията, които са свързани с темата, горещата тема днес, паметника на Съветската армия, променянето на историята, пренаписването на историята, подмяната на историята, те са свързани с всички нас. А ние сме едно. Ние сме един народ, независимо от религия, независимо от етнос. Ние сме един народ, една нация, защото етногенезиса, народа и нацията са пръчни понятия. Ние сме една нация и тя се нарича българска нация. И тя е в центъра на Балканите, в хартланда на Балканите. Ще ви го обясня като историк и геополитик, дори сега съм и археолог. Тя е в центъра на Балканите и тук се решават много от големите пътища. Газови, търговски пътища, енергийни пътища, битката за Черно море. И затова България е толкова интересна. И затова политиката, както в римско време, е винаги разделяй и владей. Но някои либерални сили минаха Рубикона и днес унищожават българското общество. Разделят ни. И ние в патриотичното българското, дори бих казал социално-консервативното, националното общество, хора, които обичат и правят всичко възможно да запазят нашата държава, се делим за пореден път. И това го видях днес, когато отидох на този протест. И двете страни ми дадоха думата, но аз отказах да говоря. Защо отказах да говоря и на 2 протеста? От 9 сутринта и от 9:30. Защото за мен това деление между хора, които са будни родолюбци, знаеме и Росен Миленов, наши приятели, Нако Стефанов, ще го поканим професора, Румяна Чаналова, страхотни хора. От другата страна партии, които са от дълго време в парламента, като Възраждане и БСП. Това разделение не е полезно за нас, българите. То не води до нищо. То води до едно разделение между партии, които разбира се ще бъдат и организации, които ще бъдат определени като маргинални. И това е битката, защото някой държи медиите. Разбирайте, хората, които са в парламента, в Столична община имат договори с официалните медии. Ние това няма да го представим по този начин. За нас е обидно, ще поканим и двете страни.
А от другата страна вече се оформи усещането за едни партии, които пък не правят нищо. Това е обвинението. Партии на статуквото. И за мен всичко това е обидно, защото ние от Народна сила сме приятели с двете страни. И за това аз днес на този протест отказах да говоря. Защото за мен е обидно да се делим, когато трябва да се обединяваме. А нашите врагове, либералните сили, компрадорите, децата на номенклатурата и Вяра Тодева, която е червената снаха, която мина през БСП, през ГЕРБ, за да позволи тази вандалщина, за да могат после ППДБ, децата на номенклатурата от 85-та година, които направиха преврата и направиха така, че България да бъде на победената страна. Обезличиха България, която беше много силна държава, най-силната държава в центъра на Балканите. Днес това е забранено да се говори. Направиха така, че тези хора днес да бъдат новите червени милионери. Червената снаха Вяра Тодева. Разбира се, Терзиев, вижте неговото минало, с кои кланове е свързан, деца от правилните семейства. Те унищожиха България и днес продължават да ни разделят. От едната страна професори, които трябва да бъдат маргинализирани, от другата страна правилните сили. За мен и двете страни са приятелски. Ние работим и с двете страни, мъчим се от Народна сила да убедим тези хора. Да, те се усмихват по някой път, подсмихват се, много от тях вече са много богати хора, влиятелни. Но когато ти си богат и влиятелен, аз си мисля, че трябва да работиш полза родо. Трябва да работиш за България. Ако преди ти да вземеш даден пост и да се обогатиш, пък си направил нещо за държавата, както аз лично, и това мога да го подпиша с документи, на събори на русофили, на Копринка съм дарявал огромни средства под формата на продукти, на подкрепа за хората, които участваха там. Това е друго. Но когато ти си във властта, ти си се обогатил и се подхилкваш и се подиграваш на хората от другата страна, това е обидно. Мен ме заболя и от двете позиции, защото едната беше разгневената, правата страна, болезнената страна, която наистина искаше да направи нещо, но по този краен начин, тази битка, ние противопоставяме две страни, а ние сме от едната страна на барикадата. И това, което случи на 9 май, сега се случва пред очите ни. Разделяй и владей. И с това от Народна сила даваме думата на всеки, защото е редно ние да се обединим като патриоти, като българи, като хора, които милеят за тази нация. И тук нека да се върнем на историческите моменти, които са по-важни. Първо, трябва да отбележим, че в Европа има хиляди паметници на съветската армия, защото тази кафява чума, сега виждаме повторението и с розовата чума, всичко това трябва да се помни. Хората, които искат да обезличат всичко това, говоря за Мерц, за Макрон, за Стармър, огромни средства дават. Сега прочетохме тези дни, че България ще бъдат налети милиони, няма да бъдат налети като в канали като нашия. Той беше подложен на атака и трябваше да бъде закрит заради този българин, който сподели, че е гледал Народна сила. Видяхте в украински плен, Центъра за дезинформация. Ние от Народна сила правим всичко полза родо. Правим го на собствени усилия, официално ние наистина нямаме никакви приходи, ние правим всичко с даренията, които вие правите в Петрин и в канала. Не ви моля за помощ. Оставете това, борете се за България, обичайте България, гласувайте правилно, борете се за нашия народ. Нищо повече не искаме от вас. Обичайте България, носете в сърцето си. Това за нас е достатъчната награда. Но всъщност това, което се случва е, че те се мъчат, тези хора, които се препоядисаха и които работят с новите розови нацисти, диктатура на малцинствата, на джендерите, неолибералите. Те се мъчат първо да завладеят цялото ни политическо пространство. Изградиха една система, която нас ни отвращава. Затова канихме лидери на патриотични формации, знаем, че те са неглижирани в националните медии. Много е трудна битката, подкрепяме ги. Сега обаче следва всички да се обединим в тази борба. Защото паметника на съветската армия, този монумент, наистина правен през 50-те години, казвам ви го тук смело, от най-добрите български архитекти, скулптори, художници, дори Борис Ангелушев, да не говоря за професор Делчев, той после малко се отдръпна, но това беше, защото емигрира в Щатите. Иван Фунев, който така застана с името си за този проект през 50-те години. Това е наистина един паметник, който трябва да ни напомня
че ние сме преживели много тежки години. Първо, аз не разбирам защо след като соцреализма и това социалистическо изкуство се радва на огромна почет в много държави, от Мексико до Европа. Проверете кои са не само скулптори, художници, писатели, хора, които наистина са приели идеите на соцреализма. Това е една епоха, една историческа епоха. Ние не трябва да отричаме историята. Знаете кой отрича историята? Гьобелс. Това е Гьобелсов метод. Не знам защо ние трябва да премахваме паметници от нашето минало. Първо беше мавзолея. Днес той можеше да представлява един страхотен музей, без да ни струва нищо това, защото виждате колко грозно стои това пространство в центъра на София. Един музей за социалистическо изкуство, соцреализъм. Има много туристи от Западна Европа, които им е интересно, искат да видят това нещо. От Азия, от Южна Корея, от Япония. Те търсят това изкуство. Да го видят, някои от които са колекционери. Но ние го взривихме. Дори не можахме да го унищожим от първия път. И всъщност хората, които го унищожаваха, бяха пребоядисаните червени номенклатурчици, които станаха мултимилионери, създадоха групировките, мутрите и днес буквално властват в нашето политическо пространство по най-грубия, мутренски, отвратителен, гнусен начин. Представят се като аристократи, а всъщност са едни много нисши хора с много ограничена обща култура. След това унищожихме бюста на маршал Толбухин. Един човек, който е бил аристократ по дух, знаете, той е царски офицер, човек, който с Третия украински фронт, с това, което правят от Червената армия, всъщност запазват България. Защото нека да се върнем на историческия ракурс. Разбира се, говоря по памет, емоционално. Но първо България се нарежда на страната на хитлерофашизма, на оста. Още 40-те години. Сапломб, същия, който наблюдаваме, когато се присъединяваме към новият нацизъм в лицето на Украйна, на Брюкселското робство, новия Четвърти райх, тогава на средата на Третия райх, Белведере, знаете събитията с правителството на Богдан Филов в 40-те години, края на 30-те, 40-те години. Всичко това предполага България в последствие да бъде разпърчетосана. Но България, въпреки че се нарежда на страната на оста, въпреки че администрира територии в Сърбия, в Гърция, след като не се противопоставя на Вермахта, България не само запазва своите територии, но дори ги разширява с Крайовската спогодба. А тази Крайовска спогодба, благодарение на която много хора от Южна Добруджа, българи, днес са в граница на нашата национална държава, е с подкрепата на Съветския съюз и на Сталин. И това никога не трябва да го забравяме. България е една от страните, която 40-те, средата на 40-те години се луташе, както сега се лута. Събитията едно към едно се преповтарят. Бази предоставени на Германия, различни доставки, логистика. България има монархофашизъм. И днес, когато събитията се преповтарят, аз си мисля, че този паметник, който ние унищожихме с общи колективни усилия, казвам с общи усилия, защото така изглежда в чужбина и днес трябва да се бори, за да изчистим нашата национална памет, ние през този паметник забравихме грешките от миналото. Този паметник, в който бяха представени съветски войни, който защитава българската държава, българско семейство, българи на този паметник. Те трябваше да ни помнят, че ние трябва да повтаряме грешките от миналото. И този паметник беше унищожен в края на 2023, началото на 2024, за да забравим своето минало и да повторим поредната историческа грешка. Да повторим грешките от миналото. Отново се наредим на средата на Четвъртия райх. И тук искам да попитам, ако не беше генерал Стойчев, Дравската епопея, 150 хиляди българи, които участват, Първа българска армия, победата, която прославя българското име, учаството на червения парад, това, че българите стигнаха до австрийските Алпи. Всичко това щеше да позволи на нашите нови партньори в лицето на Франция, на Англия, на Чърчил,
Да удовлетворят апетитите на Гърция и на Югославия. Кралство Югославия, в последствие Югославската република. Знаете, че те са се противопоставили генерал Стойчев да участва в Третият фронт, в битката срещу хитлерофашизма. България трябва да бъде разпарчетосна и победена държава, бомбардировките, всичко това, което се случва. Ако не беше същите тази армия, същите тези хора, на които унищожаваме паметниците, България днес ще да бъде една много малка и разпокъсана държава. Много малка и разпокъсана държава, не е център на Балканите. И България наистина, благодарение на тази политика тогава, излиза като държава, която се разширява в Южна Добруджа. Така че днес битката, на страната на която се нареждат нашите предатели и компрадори, първо, да бъде обезличена ролята на Съветския съюз и на Русия, от близо 100 милиона жертви Русия дава по-голямата част. Да бъде обезличена, едва ли не в учебниците да бъде пренаписано всичко и да се обясни как Русия заедно с хитлеристка Германия нападат други държави, как това, което се случва в Русия е една агресивна политика по това време, 40-те години, как Русия е агресора заедно с хитлеристка Германия. Всичко това е много опасно, защото ролята на Русия във Втората световна война е призната от всички, но днес наблюдаваме как тя трябва да бъде обезличена. Как има едно възраждане на розовия фашизъм пред очите ни. И всъщност, ако говорим за промените в Съветския съюз и в Русия по време на Втората световна война, ще видим, че самата Велика отечествена война е наречена отечествена. Връща се идеята за нацията, за историята, за това, което българите сме дали по руските земи. Религията, историята. Защо те идват тук като приятели? Искам да попитам нещо, защото Народен съд има навсякъде. Има във Франция, има в Италия, знаете какви жестоки присъди и какво жестоко отношение има към колаборационистите, хората, които